Здравейте всички, които ме гледате! Аз съм Лян Ангел БГ и днес ще играем в Soplex на Skywars. Хайде, скочихме. Добре, код кит, ето този кит. Сега отиваме на спауна, взимаме всичко, което ни е нужно и пускаме TNT-та навсякъде. Има малко хора, не са чак толкова много. Макар че вчера вечерта, като бях, беше фул. Ма така лагеше като за световно. И сега да видим. Ай, спалнина. Аре, бе, влизате, бе, хора. Добре, аре, бе, колко човека остават? Още 3 човека. Айде, де. И разгили. Добре. Моля се, ендърпер. Няма ендърпер. Какво е това, бе? Последно време изобщо на мен не ми се падат ендърпери. Ендърперо. Следно не съществуват при мен. И тук. Сега там има човек, добре. Сега отивам и гърмим. Ако това го видя нещо истории, ще го убия. Понякога, доста често ми се случва да отивам на един остров и падам. Ли? Тъпо. О, милата тя. Мри! Хич не ми пука за теб. Бай. То ме удари. Добре! Това? Къв е той, бе? Обещах си този епизод да не псувам изобщо. Но няма псуване. Няма. Добре, тъй човек. Кита, честно ли, бе? Честно ли, бе? Точно този кит искам да гърми наред. Дриме, кой си иска? Има гаче. Добре. Колко става, бе? Това ти умрелата. Хайде. Взимай брадата и почва да си чееш. Добре. Това е тъпо понякога, когато... Тъпо понякога, когато... Даже не знам за какво тъпо. Мъчи мъката. Мърдано. Добре. Тъпо е понякога... Да, седи се. Тъпо е понякога, когато няма крафтинг тейбъл. Това е тъпото. Имаш всички айтеми. Имаш диаманти за броня. Нямаш крафтинг тейбъл. Това бати следващото. Това е добре, но. Айде ли сби такова? Къде изчезна това? Влезе, че спална толкова близко до мен. Добре. Там горе има 100% нещо. Май. Слагаме. И енчантваме. Усрета едно сериозно, бе. Си я взема. Добре. Отиваме на спална. Дуда. И бах ти тъпата песен дуда и... Да, никой друг. Има някакви нещастници, бе. Бах ти тъпия товш. Мислех си, че има някакво вътре. Имаш и бягаш. Beauty Pie. Много добър геймер. Най-добрия ютубър. Целия свят. О, ендърперо! Йей! First my ендърпера. Добре? Да! Реши кога се паднеш, маса умряла. Тя сега малко да убие някой. Сериозно ли?
Една не ми достига. Един диамант. Но някои те идиоти. Мечи казваме. Мри! Аре! Ти негра. Beauty pie. Учи ме, брат. Учи ме, да знаеш. Не. Ти. Ще ти скоча. Мрелия гъс. О. И аз имам, да знаеш. Няма нещо да го уча. Аха. Видяхме ти целта. Come on, bitch. Яко! Where's my win? Yay! Аха! Няма да изпусна кит. Ще убия. Тебе ще те убия. Тебе ще те убия. Тебе ще те убия. Тебе има ли изобщо някой? Добре, много ме дразни, когато виждаме тия идиоти, които са до мен, ама другите останали не ги виждам къде са. Има ендърперла. Има. Аре, бе. Не се ползвам тази техника, обаче. Малко съм болен и аз. Тази втори път го казах този клип. Няма за сега. Няма ендърперла. Вярвам, че ще има в този. Често. И няма. Ужас. Аре. Много тъпо стана. И слагаме. И... Така. Бързо. Абе, сериозно ли, бе? Идиот. Какво стана, бе? То Джоро. Май. Честно, бе. Яко изкочи, моля. Скачите. Добре, за какво ми се маха кита? Бати от средното. Това е много тъпо. Но мразят как ми се мани кита. Знаеш какви тинтите чак гърма? Ако знаехте какви тинтите... Йей. Отдолу на коментарите може да ми пишете кои игри да играя. На всяко видео казвам кои игри да играя. Не, казвам, моля, ако искате, оставете в коментарите, поставете или каквото там казвам. Предложения за игри. Предложения за игри. Една игра бях видял от No Thanks, Week, която много мъчи. Направо. Хубава игра. Игричка. Гледам как играе. No Thanks. Аз съм фен на No Thanks. Искам да се абонирате за мене. Мога да постигна това, което искам много. Като No Thanks. Ще играя също Far Cry 3. Смятам да се тегля тази вечер. И може да стримвам към... Да, знам колко. Ама ще стримвам.
утре, може би към 9:30. Май. Да, знам. Добре. Чакай. Добре. И ще си го инчантнем. Чакай, къде беше това? Добре. Сега беше от всяка, добре. Чакайте. Тук има ли желязо долу? Аз по принцип един от лаповете взимам и да. От дисчет! Това беше тъпо. Да, и хора, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, то дайте палец нагоре и се абонирайте. Чао!